Здравейте, приятели! Как сте днес? С вас е Мариана. Отново. Призваме днес. Много кратичко. Днес призваме не се ядосвайте. Не се ядосвайте, не се струва, пък и всичко отминава. Ние много често се ядосваме. През деня на няколко пъти, което няма нищо лошо. Ние сме хора. Да, по някой път се ядосваме. При някои само понякога, а други се ядосват по няколко пъти на ден. Най-лошото е, което може да направим, е да пренесем този яд в къщи. То рефлектира върху семейството. Ние се го носиме в леглото, преспиваме с него и се натравяме. И очакваме, защото ние сме се ядосали на отсрещния човек, да му стане гадно и тъпо и да се почувства виновен. Значи ние пием отровата, очакваме на отсрещния, който ни е ядосал, да му стане нещо. Съжалявам, по нищо няма да му стане. А на вас ще ви стане. Вие ще се чувствате гадно. Затова следващия път, когато някой ви ядоса, не му позволявайте. Не му позволявайте. Вие сте този, дали ще вземе обидата навътре или ще кажете, гледай си работата, това не е твоя работа. Примерно, или благодаря за мнението, но то не важи за мен. За повече съвети и следващия път. Благодаря, че ме гледахте. Стойте на високи вибрации. Продължавайте да се усмихвате и останете позитивни. Тези, които ме следват, благодаря. Тези, които не, какво чакате? Благодаря. Хубав ден!